Радица, нека пак да вдигнем в деня на Гергьов ден и много да ги обичаме. Георги, Гери и Гинчето, да, това са те. Български пощи, те си се беха хакнали по принцип те с годините. Са, те са някъде в 90-та година. Нали? Всички сме влизали така, в поща. Да. Само, че ние живеем в голям град и на нас може да ни се струва смешно, но нали сме наясно, че в малките населени места хората оттам си взимат пенсиите, там си плащат сметките. Ако аз продавах краставици, а той ремонтираше коли, това сигурно щеш да ни пречи. Но така ти казвам. Що? Чай, но... че се замислих. По какъв начин краставиците ще пречат на двигателите за въпреки време? Аз винаги и смятам, че повечето мои колеги, наши колеги се притесняват. То винаги го има това. Ние сме много емоционални. То трябва да го има това, защото да. Иначе няма смисъл да занимаваш тази професия. Еми, означава, че няма пулс, да, не работи. Ами да, ако не се появи тук топката в стомаха... Mm-hmm.